плитките водоеми на Субсахарска Африка ловува птица, която е превърнала манипулацията на светлината в свое основно еволюционно предимство. Черната чапла. На пръв поглед, нейното издължено, изцяло тъмно тяло не се отличава с нищо необичайно спрямо другите блатни видове. Но когато настъпи моментът за лов, тя демонстрира метод, който се уповава изцяло на физиката. Вместо да преследва своята плячка чрез скорост, черната чапла нагазва във водата и рязко затваря крилете си над своята глава, образувайки перфектен черен купол. В науката това поведение е класифицирано като чадъровидно ловуване. Този механизъм изпълнява две строго специфични биофизични функции. Първо, плътната сянка от перата напълно елиминира слънчевите отблясъци върху водната повърхност. Това неутрализира оптичното пречупване и осигурява на птицата кристално ясна видимост до самото дъно. Втората функция на купола е създаването на фалшиво убежище. Търсейки инстинктивно укритие от откритите води и хищниците в небето, дребните риби сами се насочват към изкуствената тъмнина. Те на практика доплуват право в обсега на клюна й. Този метод е изключително енергийно ефективен, позволявайки на птицата да ловува стационарно с часове. Черната чапла не използва груба сила. Тя просто анализира и използва слабостите в инстинктите на своята плячка.